je podugačka to, ajde, gujmo. Digni gardo ti so raka ravoti. Gujmaš na kisame, kurjan. Горя, слушай се подоле. Ти за мен бимаш, по дугачка си. Крени мал сега. Крени, ай там, от тука. Крени. От тука, айде сега. Бега, горя. Как ти поне? Ти за мен, горя. Еще една, по дугачка. Опа! Ама тази. Само ти за мен са контрола угол, това английски му се опатиш. Така е, видим. А? Смири си. Абе, не е добро каза добро. Що? Не е добро. Що? Здравей. Доле, доле, спусти се! Четыре!